Very intense game with a lot of emotion. Много интензивна игра с изключително много емоции. One first half where I think that some decisions of the referee pushed us back with 3 yellow cards, small fouls, always stopping the game. I think create us problems. През първата част имаше положения от съдията, които бяха в наш ущърб с 3 жълти картона и като цяло на мнение съм, че той ни опита да ни бутне назад с тези си решения. We conceded two soft goals that we shouldn't concede, especially against a quality team like Ludogorec. Допуснахме 2 изключително леки голове, които не би следвало да допускаме срещу класен състав като тима на Лудогорец. Obviously, in the half time we needed a reaction, and I changed 2 players with yellow cards, not performing so well, because we needed a reaction immediately. През втората част не трябваше да отвърнем и затова смених 2 от играчите, които бяха с жълти картони, тъй като търсих бърза реакция. We showed a good reaction, much more aggressive, pressing high and creating at least 2 chances to score. Видях агресията, пресирахме повече през втората част и създадохме немалко голови положения. I still don't know how the goalkeeper saved this ball in the corner, and with the 2-1 the game could change and we could put more pressure on Ludogorec. Все още не мога да разбера как да трябва Лудогорец изби това положение, което може да стане 2-1. But the players they gave everything until the end of the game. They fight until the end to try to score, but we didn't manage to score until the end. Но играчите им дадоха всичко от себе си, натиснахме в края, но за съжаление не успяхме да отвърнем Лудогорец. Now let me just say, I know it's a very difficult season, long and difficult season for whatever this one. But вижте, искам да кажа следното, аз съм напълно наясно и знам, че сезонът е разочароващ за Ботев. And I know obviously that fans they are not happy with the season. И знам, че феновете не са доволни от развитието на сезона. But I feel honestly so proud of being in this club and feel this support for 90 minutes and to see how big this club is. It's amazing. Но честно да ви кажа, горд съм с мен и с футболистите ми. Тази подкрепа, която имаме по трибуните през 90 минути, само мога да се гордея с това нещо. Feeling the support for 90 minutes you don't see in many stadiums in the world. Виждайки подкрепата през първите 90 минути е нещо, което не може да видите по другите стадиони. Заповядайте за въпрос. Господин Балтазар, господин Зингаревич беше за пореден път тук на Христо Ботев и гледа второто поредно поражение на тима тук на стадиона. Имахте ли възможност да разговаряте с него преди тази седмица и притеснявате ли се за вашия пост? No, I didn't speak with them. Most likely I'll speak in the next days. But this was a very intense week. Изключително интензивна седмица за нас. Не съм разговарял с господин Зингаревич. Това може би ще се случи в следващите дни. With the traveling to Ludogorec, play, come back, 3 games in 1 week, so we didn't speak during this week. С цялото това пътуване до Благоевград, обратно за клуба и в днес имахме отново матч, имахме 3 мача за 7 дни, така че не съм имал възможност да разговарям с господин Зингаревич. Първи въпрос. В аванс разговаряйте с собствените на отбора, какво ще искате вие? Защото очевидно, че този отбор за сега пълни стадиона само с това, че феновете се завръщат у дома, не заради отбора. If you're going to meet him, if you're going to ask him. We will speak about the game, about what happened in the last 2 games. We don't have talks about future. Ще говорим за нещата, които се случиха в последните два мача за нас. Because now the most important is to finish the season the best way possible and try to win every single game. And the focus of our talks is just about the moment. В
фокуса на разговорите ще бъде единствено и само да намерим начин да завършим сезона по най-добър начин за нас. По-скоро въпросът ми беше за бъдещето. Въпросът ми е, разговаряхте с господин Зангарович, как виждате вие бъдещето на Ботев, защото очевидно този отбор няма как през новото първенство да пълни стадиона с тази игра. Сезона е очевидно отписан. The season it's not over. We are Botev and we have 6 games from the playoff that we have to win. Сезонът не е свършил, имаме все още 6 срещи от плейофите, ние сме Ботев. In the end of the season, like every single club, we will analyze all the situations. На края на сезона, както всеки един го прави, ние ще анализираме случилото се през сезона. Players, coaches, staff, everything will be analyzed. Играчи, треньори, екип, като цяло всичко ще бъде анализирано. And I'm someone that came to Botev with one mission. И аз съм човек, който го работи с една мисия. Me and my staff, we are hard-working people, and everybody in Komatevo know how hard we work, and we want the success for this club. Аз и моят екип сме изключително трудови хора и всички знаят ние колко се трудим. I respect everyone in Komatevo, and I'm respected by everyone in Komatevo, and I feel proud of this. Аз уважавам всеки един човек, който работи за Ботев. And until my last day in this club, it will be like this. И до последния ми ден в клуба ще бъде по този начин. Уважение към всеки един, който работи в клуба. If the club thinks that the best option is to change coach, the agreement with me, it's very easy to make. So I will never be a problem for this club. Ако клуба все пак реши да смени треньора, решението е това, което те ще вземат. За мен няма да бъде проблем и няма да бъде пречка. I want to be solution and never a problem. When I feel that I'm becoming a problem, it's easy to make one agreement. Аз ако да бъда решение, не е проблем. Андрей, Андрей Спасов, Дерби, what will you want from the owner if he decides you to stay the head coach of the club? Guys, you know me a little bit now, and I always answer to your questions straightforward. Вижте, вие ме познавате вече немалко време и винаги отговарям директно на въпросите ви. But I don't think it makes too much sense in this moment with still 6 games to play to speak about future or next season. With all due respect to your question, but I don't think it's the right moment to speak about the future. С цялото уважение към въпроса ви, мисля, че в момента е подходящ да говорим за бъдещето. Все още има 6 срещи, както казах, от плейофната фаза, за това не мисля, че на този етап. Казвате, че остават 6 мача до края на сезона. Смятате ли от тези 6 мача да дадете повече шанси на футболисти от Дубъл? All the players that we have available, they have one mission. It's to win for Botev. Всички играчи, които имаме налични в състава, имат една единствена мисъл и тя е да печелят за Ботев. And if I have the chance and if I see the enough quality to try to help the team, I don't have any problem to put young players to play. И ако има играчи, които могат да помогнат за състава, не виждам проблем, който да ги взема в първа форма. But to play for this club in front of these fans, it's big responsibility. And young players or players from the B team, they must be ready to have this responsibility. Но да играеш пред такава публика е изключително сериозно и отговорно нещо. Играчите от втория отбор трябва да имат тази увереност, за да го направят. So what I can say about the next 6 games is always try to find the best team to try to win these 6 games. Това, което мога да кажа за оставащите 6 срещи, ще намеря най-добрият начин за състава. Други въпроси? No,
към мен въпросът ви първи, който беше много хубаво за това, че трябва да се говори повече български футболисти. Има ли в момента момчета от детско школа, които са готови да играят в отбора на Ботев и гледате ли натам, защото този отбор винаги е разчитал на собствени кадри, те са били винаги на топ ниво и стигали много големи сили в български футбол. Това е просто философия на този. Since I arrived to the club, more than around 15 players from the academy already train with the first team. Откакто съм в клуба, 15 момчета от академията, около 15 човека от академията тренират с първият отбор на Ботев. Last friendly game against Pirin in Sofia, we had Pavlov and we have Papazov with 16 years old playing with the first team with friendly games. Последната ни практика срещу Пирин имахме двама играчи на 16 годишна възраст. Това бяха Папазов и Константин Павлов. So me and my staff, we see every game of the second team and we are in permanent contact with the coaches from the academy. Аз и моят екип гледаме постоянно срещите на втори отбор и сме в постоянен контакт с треньорите. And we already give chance to these young players to start to feel the first team of Ботев. И ние вече дадохме шанс на някои от момчетата от втория отбор и от академията да почувстват тази емоция с първият отбор на Ботев. This is a process, takes time, but I always did this in my previous clubs, and me and my staff, we always pay attention to the academy players and try to give chance to academy players. Това е процес, който изисква време, но аз и екипът ми, това съм направил в предишните ми отбори, винаги съм обръщал внимание на академията, но пак казвам, това е процес, който отнема време. Андрей, каква е оценката за работата на специалистите в академията, след като не може да вземете двама-трима футболисти от школата, които да седат на скамейката момчета на по 17-18 години, някои от тях дори да играят един-два. Как ще оцените работата в академията? Има ли проблем в това, което се е вършило последните години, защото знам, че това е дълъг процес. Да влезе един играч сега, в него трябва да се работи много дълги години. Yes. It's a sensitive matter, the young players, and today we had Drobomir on the bench from the academy with 18 years old. Изключително деликатно е цялото това положение с играчите от академията. Днес имахме Добровир Павлов, който бе на скамейката за нас. Because to play in this atmosphere for senior players, it's not easy. For a young player, it's even more difficult, and maybe we can kill the boy with this pressure. Защото за опитните играчи не е лесно да си играят пред такава публика и атмосфера. За по-младите е изключително трудно, още по-трудно от тях. Взимайки ги в състава, мисля, че можем да прегорят, ако така мога да го кажа. Затова е изключително сензитивно цялото отношение към по-младите играчи спрямо първия състав. I give you the example of Dobromir came to Blagovgrad and is today on the bench because he showed different maturity, different quality, and it's a talent that Botev has in the academy, and that's why he's involved with us. Давам ви пример с Добромир Павлов. Той е играч, който има изключително много качества, талантлив е. На той бе на скамейката, не е основа на скамейката. Това сигурно ще допринесе много за отбора, но това е процес. Въпрос. Да, се получи отговор на въпроса, извинявам се, въпроса ми по същество е, бихте ли дали оценка на работа на академията в последните години, на база на това, че Ботев може би е единствен отбор, който няма 18-19 годишни юноши, който да влезе и да играе. Това група, слаба група. As I told you, we are in permanent communication with coaches and with the coordinator of the academy.
Както казах, ние сме в постоянен контакт с треньорите на академията, в академията. This generation that is playing, and I have to be honest, this generation that is playing in the B team, difficult to find a player with full potential to play for the first team of Botev. Играчите, които играят във втори отбор, и по-точно генерацията от играчи, които са в момента във втори отбор, за мен е трудно да намеря такъв тип играч, който да опазва качествата за първият отбор. But I also have the information that the generations from 14s, 15s and 16s, there's a lot of talent coming. Но имам информация, че 14, 15 и 16 годишните гарнитури на клуба имат изключително огромен талант. Can I give you one example? There's one kid, Maximilian. He came to train with us, like normal player with 14 years old. So there's talent coming, but like I told you, it's a process and takes time. Just one quick message, guys. I have questions. Бруно Балтазар сигурно ви направи впечатление, че нямаше нито един въпрос свързан с матча днес, с настоящето, всичко е към бъдещето. В тази връзка има футболисти с всичките договори, водите ги преговори, ще решите на тях. Obviously, players they want the situation clarified. Като цяло играчите искат разяснение за цялата ситуация. But as I told you, there's in this moment still no decisions about the future whatsoever. Но на този етап, както казах, нямаме решение за въпросите, които касаят бъдещето. The players finishing the contract, what I ask is them to be professional until the last day of the contract when they represent this club, of course. Играчите с изтичащите договори, единството, което съм ви казал е до изтичането на техните договори да се държат професионално и да изпълнят контракта си по професионален начин с клуба. Господин Първал, последен въпрос. Господин Балтазар, един въпрос за тази вечершния матч. Поздравления за тази тактическа новина, която предложите на колегите си с изтеглянето на Дилан Мертенс в по-предни позиции през скорото по време. Доволен ли сте от неговото представяне на това на клуба? I'm being happy with the Mertens' performance in the last almost 2 months, to be honest. Последните 2 месеца съм изключително доволен представянето на Мертенс, ако трябва да съм честен. And good to speak about football. The intention today of put Pereira, Gemzeto, Dylan Mertens and Krasen Kolev in the middle in a square was to try to have more ball and put Ludogorec nervous without the ball. That was the target. Благодаря за футболния въпрос. Идеята днес беше да сложим в центъра Джеймсето, Дилан Мертенс, Колев и Антонио Перера, за да можем да поставим Лудогорец под натиск и да изнервим общото за защитите им. We tried to surprise Ludogorec, but Dylan Mertens is doing good, like other players. They are doing good, and yeah, I'm happy with him. Yes. Опитахме се да изненадаме Лудогорец и играч като Дилан Мертенс днес се представи добре. Благодаря за вниманието.